Наемодателят няма право просто да отключи и да влезе в апартамента ти. Съгласно член 33 алинея 1 от Конституцията, жилището е неприкосновено. Никой няма право да влиза или да остава в него без съгласието на обитателя. А когато жилището е отдадено под наем, обитателят е наемателят, а не собственикът. По силата на член 228 от Закона за задълженията и договорите, в договора за наем, собственикът предоставя имота за ползване на наемателя. Това означава, че именно наемателят има фактическа власт върху жилището. Съгласно член 230 алинея 1 от ЗЗД, наемодателят е длъжен да осигури спокойното ползване на имота. Самоволното влизане в жилището може да бъде нарушение на това задължение. И все пак наемодателят може да влиза в нетия имот, когато е със съгласието на наемателя, ако е уговорено в договора или при извънредни ситуации, например авария. Много наематели смятат, че собственикът има право да влиза в апартамента, когато пожелае. Законът обаче казва нещо съвсем различно. Затова е важно да знаеш кога това е законно и кога нарушава правата ти.